плача. О, неразумни юруде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Тези думи на Паиси от неговата история словено българска я и до днес отегват в българското съзнание пробужда националното самочувствие на един народ с хилядолетна история. 1 ноември, денят на народните будители, заема своето достойно място в празничния календар на българи. Цветя за вас, будители народни! Прекланям се пред вас на този ден, защото с мисли благородни всеки миг е озарен. С плодовете на вашето призвание нашият език до днес е жив. Благодарение на вашето старание светът е толкова красив. Културата ни оцеля през вековете и заслугата отново е за вас. Ето, за това поднасям цвете, защото мисленост е с нас.